реши го на две. Полудяваме ли? Айде кажи му да спре. Айде реши го на две, моето сърце. Айде кажи му да спре, ти го забуди да ходи по тебе. Специално за банда, за горнички, за какичките, за банда вампири. Килограма от Бразилия, кажи ми къде се целиш, на високо, в яхтата на Диневи или кошарите на Коко. Около какао бич, нема пич, дето кара москвич. Айде кажи ми как тука стъпи твоя крак, просто ме рак и с цел брак. Мила моя, чела ли си Аристотел или като други си завършила окотел? На валето пика дамата не му се цупи, защото може да си купи, да ми купи. Чупи ли се твоето сърце или реже се? Нека да ти чуя хипотезите. Айде реши го на две, моето сърце. Айде кажи му да спре, ти го излага да ходи по тебе. Айде за младоженците, за затворнички, за вампири, за всички приятели на здраве. Айде не дей ми говори за любов, тая болест ни я лекуват в Пирогов. Нема време да тренираме чувства и разни други бойни изкуства. Голяма клечка съм, а ти кибрита, пия, ма не мога да убия апетита. Айде че почнаха вече кючеците, да си ходиме у нас на дюшеците. Айде реши го на две, моето сърце. Айде кажи му да спре, ти го излага да ходи по тебе. Айде реши го на две, моето сърце. Айде кажи му да спре, ти го излага да ходи по тебе. Реши го на две, моето сърце. Айде кажи му да спре, ти го излага да ходи по тебе. Айде реши го на две, моето сърце. Айде кажи му да спре, ти го излага да ходи по тебе. И така продължаваме.